календара с особена значимост за нас, българите. Днешният 6 май, който почитаме свети Георги Победоносец, е един от символите на българския дух. Празник има силата да ни обединява самочувствието ни на горд и силен народ. Днес отбелязваме празника на българската армия, която неизменно свързваме с храбростта на българския войник. Цялата наша история, всичките ни достижения като държава и като народ са белязани от подвига на доблестните български войни. Затова днес отдаваме почет на всички храбри мъже, дали живота си за родината. На 6 май се обръщаме с респекти към българските военнослужащи, които и днес изпълняват своя дълг за защита сигурността на страната. Ямбол винаги е бил един от най-големите войскови райони в България. Изключително съм горд, че и в наши дни Ямболския гарнизон съхранява и развива славата на българската армия. Само след 2 дни, на 9 май, ще посрещнем завърнали се от успешна мисия контингент от Афганистан. Вчера всички имахме удоволствието да видим уникалната възстановка на бойни действия от типичните битки при Каймак Чалан от преди 100 години. Тя отново бе реализирана с мощната подкрепа и съдействие на ямболските военни формирования, за което още веднъж изказвам благодарност към тях. Военните винаги са били част от живота на града ни. Като кмет на Ямбол ще продължавам да подкрепям тяхното трайно и активно присъствие тук. Уважаеми военнослужащи, поздравявам ви сърдечно с днешния 6 май, деня на храбростта и празника на българската армия. Пожелавам на всички, които изпълнявате с чест и достоинство своя воински дълг, здраве, енергия, увереност и професионални успехи. Честит празник на всички именици. Честит Гергьов ден на всички. Да живее Ямбол, да прибъде България. Амин.